Стисни на любов! Честита и на теб, Кате. Ти да не си забравил? Не бе, глупости, забравил. Просто не очаквах да ми се обадиш толкова рано. И защо си навън? Не е ли студено при вас? Ами... Всъщност се ходих да ти взема букет за празника. Но ти се обади малко по-рано и развали изненадата. Това е толкова мило, аз ако знаех, нямаше... Нямаше да е изненада. Да. Нищо де, както и да е. Сега съм тук в парка, на нашето място. Мислих си за нас. За теб. Толкова е мило, нямам търпение някоя ваканция просто да се прибера и отново да сме заедно. И аз така. Да си се гушкаме, да пием горещ чоколад или чай, да ядем меденки, ти нали обичаш меденки? И да гледаме някой филм. Ама кой филм да гледаме? Можем да гледаме... Може да гледаме 10 Things I Hate About You. Знам, че сме го гледали 100 пъти, обаче филма си е класика. Така е. Ти как си иначе? Ами, добре. С този проект, който имаме да правим за втория семестър, направо ще се побъркам. Абе и Лора нищо не правят. Всичко сама трябва да правя. И не знам дали ще се справя. Няма страшно. Сигурен съм, че ще се справиш. Ти как си иначе? Нищо не си казал. Ами... Добре съм. Всичко е наред. Леле, да знаеш какъв съм сънувах с нощи. Едвам съм заспала. Кой не бе, Катя? Просто някакъв гаден кошмар. Ти ако знаеш, аз онзи ден какво сънувах. Усещаше се толкова истинско, сякаш не е кошмар. Хайде, всичко е наред. Кате, започна да става доста студено и мисля да се прибирам. Искаш ли да ти звънна, като се прибера?